Здравейте хора, след няколко часа е матча Барселона-Реал Мадрид, Ел Класико за финала на Купа Дела Рей и аз сега ще дам моята прогноза, също моя баща ще даде своята прогноза за матча. Според мен Барселона ще победи Реал Мадрид с 3-1, Ембапе ще вкара дуспа, с който ще поведе резултата за Реал Мадрид и каталунците ще обърнат, въпреки липсата на Робърт Левандовски. Ето го сега и включването на Тати. Здравейте хора, и от бащата на Гого, тук е храма на Левски и така нататък. Левски ще победи Арда с 3-0 и Барселона ще победи Реал Мадрид с 3-0. Голове на Рафиня, 1 Рафиня, 2 и Рафиня хет-трик. Приятна вечер и само Левски. Да харесате видеото, да се абонирате за канала и да гледате още такива видеа, свързани с мен, с Тати и с канала. Чао! Хубав ден! До нови срещи! И после пак ще има видео, свързано с мача.